правим. Сега се видя. Я отворим вратата. Къде да те видим, бе? Се видя, бе. Добре се, бе. Кени Роджерс. Прича на... Ну погоди. Кога ще го изгоним по някой време? То плана си пеем сега. Ну погоди. Чакай. Я Той ми е дръпна слушателя. инструмента, че. И сега ще ни изпълниш нещо, не? Давай. Какво стана? Боже, Боже. Боже, Боже, който нещо, дето мяса, това нещо. На фона би. Боже, Боже, който нещо, дето мяса, нещо. И край. Нямам повече място.